Здравейте, аз съм Шарокекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн, онлайн пака синглплеер и в този епизод ще разгледаме Gravity Gun мода, именно този пистолет, който ни дава възможността да вдигаме всякакви предмети и да ги стреляме и там каквото искаме да ги правим, да ги трупаме едно върху други и такива прости. Добре, това моля бъде откъртено. Даже и това хора, добре, може да се оставя в земята и нищо, просто мога да си направя един паркур мап така. Да, наистина, това може да се направи много хубав паркур мап. Това нещо може ли? Да, даже и това. Вау! Явно това ви позволява повече, отколкото очаква хора. Тада, значи за мода ще има линк в описанието 100%. Само че надявам се да го сложа веднага, щом кача клипа, да не забравя. Също така, искам да кажа едно нещо, понеже вчера някой се изсепи за това, че съм копирал там, не знам кой точно казвам, не го прочетох, но по-скоро не го запомних, аз го прочетох, но не го запомних. Че съм копирал някакъв човек за това, че снимам на Cities Skylines и на Stranded Deep. Каквото искате да си мислете, вие ме карате да почвам поредици на тези игри, пък после му обвинявате, че копирам, не знам просто. Затова без коментар повече, няма да коментирам. Добре, сега да видим дали ще успея да си направя един мост до там. Добре, това не може да бъде вдигнато, нито пък това. Добре, останахме без материали, хора. Съвсем скоро очакваме да излезе и Spider-Man мода, на който ще направя съответно нещо като ревю. Като това в момента, което правя на Gravity Gun. Добре, чай само си включа и God мода, че ако искам да падна. Така, Neverland. Добре, по-скоро Neverland да нека... така е, добре. Добре, скачаме. Моля вдигна хора с това, я да видя. Хора, добре, това мога, кашони. Къде отидеш жената, бе? Добре, ще обстрелвам. Учих го! Къде сте, бе, полицай? Стреляйте него, бе, не мен! Малето е умрял от електрошока. Много съм крив. Изчезвай, бе. Добре. Тук стана пълна луница. Айде, бе. Вземи го, бе. Защо не иска да вземе? Добре. Хеликоптер. Учих го. Айде, бе, хеликоптер не мога да взема. Искам да взема този хеликоптер. С един кашон. За малко. Много малко. Ама тия полицаи ме раздубичиха направо, хора. Ящите контейнери, бе. С контейнера по хеликоптера, супер. Седнали се и ме стрелят. Ето ви ток малко. Защо така се бъгна оръжието, бе? Добре, къде отиде хеликоптера? Някъде тук е. Със се хваща, ако някой не знае. Пропуснах отново. Съла, моля го изкърта, бе. Стоп! Файт ми сега. Давайте. Айде, не иска да зареди. Не, стълба не може да си изстреля нещо бък. Някакъв бък, хора, с този стълб не може да си изстреля. Ела тука сега. Ела. Ти ще изчистиш тия графити. Чисти. Айде, бе, чисти. Добре, не иска да чисти. Не, писта ми. Изчезвайте тука, бе. Добре, ето го и пистолета. Това е пистолет, да не се объркате, понеже аз го търсих 3 дена. Айде, бе, защо не мога да я вдигна? Пак пропуснах. Добре, много съм крив, не мога да оцеля един хеликоптер. То не че е много лесно да има... Право в перката.
С количката. Прескочих го, фак. Как не го учих, бе? Последен опит, защото си тръгва. Пропуснах го. Къде се криеш, бе, приятел? Къде отидоха, бе? Май малко ги избутах така. Добре, хеликоптер още не си е тръгнал. С това нещо моля го фана. Не. С това не. С тази кола този път ще го отнеса направо. Айде, бе, не мога да взема 3 дена. Право. Добре. Време да си спалнаме малко кули, понеже нямаме. Да речем... Айде, бе, хвани го. Така. Точно натам. Направо го размазах това. Добре, време е нещо друго да спанаме, например таунтрака. Имам идея. Ела тука. Чайте. Може ли да се ротейтват? Не могат. Така. То пък изчезва, това е тъпо, бе. Малъкъв хедшот само. Добре, чай само да намеря... Едни най-хубавите коли са тука. Какво ще да ги излижите? С бясна скорост. Добре, тука ви ми откъртихте рамена всичко, бе. Как оцеля? Мале, тук стана леш направо. Нищо не му стана. Имам идея. Брутална идея. Взриви го твърде късно. Чайте, пак ще го пром. Само че с тази кола и върху хеликоптера. Стига толкова. Дигай. Задминах го. Знаете ли какво? Майната му на хеликоптера. Няма ли други, бе? Добре. По 5 звезди толкова малко полиция. Това нещо ми е нереално. С чупената кола по тях. Освен да им вземам... Знаете ли какво, хора? Кой ми звъни, бе? Никой. Ще им вземам труповете. С друго оръжие съм. Чайте. Труп с стики бомб. Добре, това невиждано. То не може да се залепи за него. Горящ труп. Не мога да бъде изстрелян, защо? Факт, той стана на пепел. Стана на пепел, не. Полицай, живей. Не, той стана на пепел, край, умря. Контейнер с стики бомб. Чайте. Айде, бе. На жив човек, моля му го закача. Я да пробваме на жив човек. Щом на мъртъв не става, значи на жив трябва да става. Не мърдайте, бе. Добре, живи ли сте? Не. Айде, бе, някой жив човек иска ли да му го закача? Бе, кой ме зриви? Никой не мога да уча. Поне да ги убия. Това! Как, бе? И на живите хора. Мале, във въздуха направо. Няма що. И на умрели хора, и на живи, и на умрели, и на никакви не става. Чай, бе. One of us is going to die. Да, но това май сте вие. Имам идея. Чай са.
Чай, не съм на правилната позиция. Стой! Не ме стреляйте, бе! Ще ви развалите селфито. Добре. Селф портрет е с това. И той падна, хора! Като го снимах, падна! Да, ще го сейфвам. О, не, той падна. Какво стана са? О, не. Чайте. Не, чайте. Трябва някой друг да го взема така. Знаете ли какво? Ела, пич. Да речем, ето ти. Аз си направя... защо не става, бе? Стой така. Ти стой така. И сега изчакайте ме. Трябва да си направя селфи с вас, хора. Сниквам. Обръщам се. Вариме мобила. Селф портрет. Не съм на правилното място. По-напред. Не, бутнах го. Стой. Ще те върнем там. Не, това бе. Стой, си направим сега селфита с тия полицаи. Ох, още ли искате, бе? Добре, айде. С повече ще стане тогава. Ай ти. Чай сега. Елате тогава, що ми искате. Не отказвам. Тъкно повече ще стане по-забавно. Така. Изпуста го тоя. Опа. Отиде под земята. Здраве, значи. Само ние сме си хора. Съжалявам. Но вашите приятели не искат да си направим селфи. Даже също малко по-напред тъй, за да се виждате по-хубаво. И време за селфи тайм. Не, вие пак не се виждате. О, господи! Как е обърнал главата? Не, бутнах го! Как беше обърнал главата? Как го обърнах? Така е перфектното. Стой! Само да не го бутнеме. И той е малко обърнал така главата. Така. Мале ще стане перфектното селфи. Селфито на века. Що с тази страна, бе, приятел, бе? Кой те завъртя? Бутна го и него. Нямам думи. Тия не разбират, искам да си направя селфи, бе. Чай, това е нещо много бавно. One of us is going to die. Падай, бе. Бум. И да, хора, това беше всичко от този мод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте клипа, оставете в един коментар. И ако не сте се абонирали за моя канал, го направете, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че бях с мен и си ми следващия клип. Чао!